Здравейте, казвам се Денис Гилкиев и в това видео ще се опитам да ви покажа как да качвате своите проекти от Visual Studio в Git Source Control система директно. Като за целта ще ползвам плагина Git Source Control Provider. За да може да ви инсталирате въпросния плагин, ви е нужно да си свалите следното нещо Git Extensions, което е графичен интерфейс за Git. Идвате на страницата, която най-вероятно ще споделя в описанието на видеото. Отивате на Downloads, избирате от тук последната версия, цъкате и то започва да се тегли. Като аз за целта няма да го свалям, за да не бавя видеото. Запазил съм се го директно на десктопа и сега ще го инсталирам. Правите го, натискате Next. И за да може да ползвате плагина, ви трябва MSIS Git. Избирате. Друго нещо, което също би ви било полезно е KDiff за разрешаване на конфликти и разлика в съдържанието на файловете. И препоръчвам ви да инсталирате и него. Тискате отново Next. Next. Така се. И сега чакате да се инсталира. Като аз за целта ще паузирам видеото и ще го пусна отново като свърши. По време на инсталацията ще се отвори този Wizard. Елементарно е. Инсталирате си Git Bash, давате ни дефолтните настройки, инсталира се. Продължаваме с инсталацията и това не трябваше да го отварям. Отвориха се някакви ритмите и инсталацията приключи. Стартираме Visual Studio, което явно ще му отнеме може би не този път, да ви бързо. И това, което трябва да направим е да инсталираме Git Source Control Provider. Поръчвам ви да го направите от менюто на Visual Studio. Отивате на Tools, Extensions and Update, избирате тук Online и пишете името на плагина, което желаете да свалите. Стигате си го. Инсталирате. Отново се зареждат някакви документации, глупости. Може да ги видите, ако искате. И трябва да рестартираме в момента Visual Studio. Следващата стъпка, която трябва да направим е да активираме Git Source Control система в Visual Studio. Това става
менюто Options, отивате в Options, тук избирате на Source Control и при мен е избран. Тук на това падат меню, избирате Source Control Provider, значи OK и вече е по подразбиране. Следващата стъпка е да клонирате вашето репозиторие. Идвате на Git, Clone репозиторие и тук трябва да изберете кое репозиторие да клонирате. За целта аз ще си направя някакво ново репозиторие. За демото ще го кръстя Test репозиторие. Така. Важна опция, която е желателно да изберете, когато правите репозитории, е в gitignore да зададете да игнорира абсолютно всички ненужни файлове, избирайте само в кода, като exec-та, билдове и прочее. Избирате някакво име, test repository, така, create и ето вашето репозиторие се създава вече. Копирате линка, слагате го тук, в мястото, където се намира сървъра, в случая аз ползвам GitHub и на Destination избирате къде да го запомните. Аз съм си направил една директория на десктопа, която се казва Demo. Чистим клон. Тези нашите файлове. И това е всичко. В момента имаме репозитори. Така, създаваме се нов празен проект, който ще запишем там, където се намира нашето репозитори. Това при мен е на десктопа. И ето тук е нашето локално репозитори. Избираме тази директория и ще го кръстя Hello GitHub. Правя отвън касна. Естествено, като всички други Hello message. Някакви разлопитме. И следващата стъпка, която трябва да направим, е да пуснем нашето репозиторие на сървъра. Но преди това забравих да ви кажа нещо важно, което е желателно и е хубаво да направите. Понеже като комитвате във вашето локално репозитори и ще се комитват и билдовете и няма да е много приятно. Всеки път ще ви казва, че имат конфликти. За да избегнете този проблем, трябва да отидете и да копирате съдържанието на gitignore в един файл, който ще ви кажа къде се намира. За това трябва да се пуснете
да се виждат скритите файлове от опциите на Windows. Натискате първо Alt, Tools, Folder Options, View, Open Files and Drives и избирате. След това отивате в вашето локално репозиторие, което е .git. Отивате в Info и трябва да прибавите съдържанието на git в файла Export. Записвате, като тук мисля, че се пътва, че файлът тежи. Мисля, че трябва да е с малка буква. Не съм много сигурен, с това аз го оставям при мен. Просто го добавям още веднъж. Отписвате го и вече може да минем и къмитане. Отивате в проекта, избирате дясно копче, върху менюто Git Master и избирате Commit. Това, което затваря, ви показва файловете, които са последните промени в тях. И съответно, ключчето ви е за нов файл, молитвото ви е за редактиран файл, минутчето ви е за изкрит файл и така нататък. Ще избирате промените, които искате да влязат в сила, маркирате ги, натискате Stage, и в това меню долу, така отдясно, където са промените, избирате Commit, измисляте някакво съобщение и натискате Commit и Push. OK. В момента трябва да се качва. И вуаля, това, което се случи, качихме нашия проект в GitHub посредством Visual Studio. За съжаление, не мога да го покажа как става с отборно, доста забавно, случват се едно някакви конфликти, а като цяло е доста готино. Ето виждате файловете. Това, което ще направя, може да се получи, не знам, е да симулирам външна промяна. Ще добавя тук нов ред. Пишем. Запомням го. И следващото нещо е, преди да комитвате, е желателно да проверите за промени, т.е. да апдейтите. Това става от Git и Pull. Избирате Git Pull, отваря се това меню, теглите и трябва да се свързва на вашето локално репозиторие. И Visual Studio ви казва, някой е редактирал файла, искаше да го презаредиш, избирате на всички файлове и новия ред код е добавен и при вас в Visual Studio и във вашето локално репозиторие. Следващото нещо, което не се да направя, е да създам конфликт. Защото отивам много тук на Edit.
ще изтия юзингите, ще оставя само System. Запазвам промените, като тук също ще направя една промяна. Ще преименувам файла на hello GitHub. Избирам да заменим паса. И тук ми се показва едно плюсче, което означава, че има някакви промени. Всъщност, че файлът е нов по-скоро. И да предположим, че когато къмитнах директно в сайта на GitHub, го е направил някой друг мой съотборник и не съм знал просто за тази промяна и съм забрал да натисна Pull. Идвам тук, натискам commit, то ми казва изтрил си файл, програм и си направил файл GitHub. Искам да приложа тези промени, стейджвам ги, пиша някакво съобщение, program Така, избирам committed and push down и сега би трябвало да се. И то ми казва, има проблем. Получиха се някакви конфликти. Искаш ли да правиш конфликтите? И аз му казвам, окей, да ги оправям. Казвам по тези промени. Това е второ. Сега просто му давам така. И общо взето това е цялата работа. Ще направя още един опит да направя merge конфликт. И всъщност беше техно. Така. Ще добавя така. Не знам, някакъв коментар. Някакъв коментар. Тук се добавя още един коментар. Някакъв коментар. Описвам. Камиквам промените в GitHub също. И сега тук отпред ми показва едно червено тиче, което казва, че файлът е бил модифициран. Забравил съм отново да пълна промените. Не съм се сетил, което не ви препоръчвам да го правите. Пращам файла да се стейджне. Спирам към. Ще трябва да сложа някакво съобщение. Така. Commit push. И сега би трябвало да се получи конфликт, който ще ми каже, че да, файловете се различават. Натискам OK, пулвам промените
И тук отивам на Resolve Complete. То явно ми автомобилно. Нещо не се получи да кажа. Как се работи с KDIV? Може би ще успеем. Да. И сега ми казва Merge Complete. Успея да ги направя. Да го направя. Отварям с KDIV. Вижда и ми казва. Намерени са и какви си конфликти, или колко си от тях са нарешени. И това, което ми отваря, са три прозореца. Като това, което казва най-отляво е в момента основното. Тоест, това, което се случи. Един е естествено аккаунто и синия на сървъра. Да речем, че ме настроила повече версията, която е на локално. И за да може да избера нея, отивам на свиване и му давам избиране на B навсякъде. И ОК. И записвам. Но ако не ми харесва, мога да добавя някакви неща тук ръчно. Така, оп, малко това. И да речем, че съм решил, че няма смисъл от този коментар и ще ви изтия. Запазвам. Затварям KDIV и ми казва всички конфликти съобщения. Съгласни с комитните, аз казвам да. Тук ми плюска някакъв дефолтен меседж. Какво се е случило? Commit push. Много първо направим. То ви запазва оригиналния файл, който е хубаво. Явно. Завежда ви. Промените са в сила. И ви казва отново да се релоадне. Предполагам, че вече и тук го няма. Да. И това беше всичко от мен. Като за първо видео не ми се получи много добре, но се надявам да съм ви полезен горе-долу да схванахте идеята. Първото нещо, което трябва да направите, като качвате проекта, е да го комитнете, т.е. да го изправите към вашето локално ръководител комит. След това трябва комитвате го и след това го пушвате. Като може направо да направите комити, които ще бъдат стъпки в едно. Пушването е директно качване на сървъра. Това от мен. Надявам се да съм полезен.